7.10 Европа сутрин, слушате ни на 105,6 за района на София. И пак ще си говорим тук за коли, за пътища, защото има защо. Президентът отново върна дебата по отношение на малко по-високите налози. За някои малко, за други се виждат вероятно в повече. В студиото ни вече е Руслан Баждеков от Института за пътна безопасност. Добро утро. Добро утро, здравейте. Сега да ви питам първо, вие очаквахте ли такова развитие на ситуацията с тези протести? Един от аргументите на хората, които са по улиците, са точно по-високите такси, които ще плащат за по-стари автомобили. Лично, честно казано, да, очаквах ги. Затова, защото във всичките случаи, в които има някакво повишение, било на гражданска отговорност, било на пътни данъци, има една огромна неяснота и сбъркана формула. Никой не си направи труда да разясни на населението какво е това, какъв е този данък. 2003 година пътният данък беше отменен с винетките и след това мнозина казват, че това е данък, който е общински данък. Добре обаче, когато общински данък, какво общо имат конските сили вътре, а не теглото на колата. Никой не си направи труда да разясни, с изключение на госпожа Менда Стоянова, която каза, че това е един вид данък, който е за данъчната оценка на колата, на този движим имот, както има на недвижимите имоти. И нейното разсъждение беше много правилно. От тук нататък започнаха да привнасят екологични елементи вътре в колата, конски сили и така нататък. Което... Да, ето сега казахте екологични елементи. Що за аргумент може да е това? Защото сега е от Националното сдружение на общините в Република България и те скочиха да разясняват на президента как точно се определя данъка, какво трябва да имат общо и общините. За сега, поне според писанията, които четем, кметове предимно на ГЕРБ, али сега, със сигурност тук в цялата тази ситуация има и политическа нотка, вие имате и политически опит, може да ни кажете и в тази посока какво мислите, разбира се. Но от друга страна, ако погледнем реално, оказва се наистина така, че ако тази зелена нотка, за която се говори, как точно ще бъде оправдана от това увеличение, по какъв начин ще се спести от щетите върху природата. Това също не ни е обяснено подобаващо. И излиза наистина реално, че де-факто облагат ни се с малко повече средства за това, че не можем, а не че не искаме да караме по-нови и по-незамърсяващи автомобили. Аз смятам, че няма човек нормален, който да не иска да притежава и да управлява нова кола, особено когато с нея работи или когато с нея превозва своето семейство и пътува нагоре-надолу с нея. Въпросът е този дали има възможност да го направи. Това е едно. Второто нещо, което е когато се взимат решения, не се изясняват базово. Нека да сме сигурни, че колите са най-големия замърсител на въздуха. Нека да кажем да, 100% колите са най-големия замърсител на въздуха в Република България. Те са по-голям замърсител от промишлеността, от индустрията и мерките, които взимаме за колите, да ги приложим адекватно към индустриалните предприятия, към тецове, вецове и така нататък, за да може населението да има усещането, че се случва нещо справедливо. Еми, правят се и такива опити. Ето и за пречиствателната система сега, която се обсъжда, за горене на отпадъци, пак и там протести, пак не могат да се разберат Столичната община и така. Да, ама какво засяга тази инсталация? Или какво засяга Марица Исток 2, примерно, която плаща огромни суми на година за това, че е екологично неиздържана? Може би трябва да се говори повече за екология, за пред Брюксел. Те да знам. Аз вече се замислям. Аз мисля да си говорят колкото щат, но да не и да предприемат адекватни стъпки в това отношение. Не да постигнат най-обикновения човек, този, който няма мърдане. Като му кажат, това трябва да се направи, той ако не го направи, ще му спрат колата, ще му дигнат данъците. От друга страна, пък не вдигаме ли прекалено много врява? Ето министър Горанов ни каза, пък толкова ли не можем да преглътнем 2 кутии цигари на година? Ами, министър Горанов го каза това в резултат на протестите, които се надигнаха. Затова, защото презумпцията изобщо не беше такава за 2 кутии цигари, 30% увеличение на това. Има две неща, които убягват. Значи, това е
чувството за справедливост, т.е. каноните на справедливостта и каноните на пътната безопасност. Аз като представител на Института за пътна безопасност съм длъжен да го кажа. Затова, защото елементите на пътната безопасност, главният елемент е колата. Когато тя е здрава, когато тя е поддържана, когато се слагат в нея добри горива, нали? Тя не е никаква заплаха нито за екологията, чак толкова голяма, нито за околната среда, нито за движението. Тоест причините са комплексни. Ние пак работиме от тук, от там на парче с съвсем така неясни аргументи, както вие споменахте, не ни изясняват какво точно имат предвид. Ние започваме да си мислим, че те имат нещо предвид зад колесно и се появяват какви ли несъобразни писания. Именно, и в мрежите, и игри с петролни магнати и какво ли още не. А между другото, сега като споменахте горивата, я да ви питам и вас, министърът Горанов предлага и още нещо. Сега в касовите бележки на бензиностанциите да бъдат подробно разбити, като примерно онези фактури, които получаваме за тока и за парното. Това как ще стане, какво ще стане, как ще си признаят надценките бензиностанциите, какво ще се получи там, нямаше ли някакви търговски тайни за надценки, как въобще ще стоят нещата тук? Това е чудесно, но аз смятам, че няма да се случи. Няма да се случи, въпросът е причина, че чак такава прозрачност, може би, е невъзможна. Не знам, не съм данъчен експерт, нито съм финансов експерт в такава степен, но въпросът е този, че на всички е ясно, че маржовете на горивата са ненормално високи, затова, защото тук не става дума днеска да продадеме 20 литра, 50 литра, 100 литра. Тук говорим за хиляди литри на ден. И ако наценката е 30 стотинки, както се говори на литър, то говорим за баснословни суми. Какъв е проблема? След като пазара го позволява, такива са цените на световната борса, какъв е проблема? Ами да печелят хората. Вие ме вкарвате сега в една дискусия, която е кауза пердута за това, защото 2013 година, ако си спомнете, цените на горивата бяха същите малко преди да започнат протестите. Тогава обаче барела беше 150 долара. А сега барела е под 70 долара. Е, питам аз, ако следваме тази логика на пазара, която всичките са се хванали за нея като данъци за сламка, какво ще стане, когато барела отново стане 150 долара, а цените са като за 70? Еми тогава ще стане 10 лева бензина и 9 лева нафтата. Тук има и още един въпрос по тази логика. Как след протестите веднага по бензиностанциите се смъкнаха до 10 стотинки горива? Да. Добре. Затова ви казвам, че няма да може да се изсветли този процес, защото ще се види колко абсолютно спекулативна е тази огромна печалба на веригите, които се занимават с продажба на бензин. И пак липса на справедливост. Понеже споменахте преди малко и Менда Стоянова с нейните аргументи, вие от Института за пътна безопасност направихте едно отворено писмо към нея. Сега то беше точно по отношение на лимитите за хората, пострадали при катастрофи, при смъртни случаи особено. Сега там има корекция в това, което се внесе. Понеже вие бяхте така доста сериозни аргументи вътре посочили в отвореното писмо и по отношение на печалбите на застрахователите, получихте ли някакъв отговор? Не, ние не сме получили отговор за това, защото госпожа Стоянова го даде публично. Тя се разграничи от предишното си предложение, от което ние сме доволни. Оттегли лимита за най-близко засегнатите, така че на този етап ние нямаме с нея разминавания. Това, което тя направи, ние го очаквахме. И сега по тази логика, ще има ли връщане назад и по отношение на данъка за колите? Мисля, че ще го прецизират. Обаче, понеже твърдат, че това е данък, който е общински данък, мисля, че ще дадат правото на всеки един кмет по съвест да определи данъка на превозните средства в своята община, което пак не е нещо много справедливо, защото аз
Ако си регистрирам колата в Ихтиман с една трета от данъка, който бих плащал в София, пък си карам в София, какъв е, какъв е ефекта? Просто трябва да има единна политика. Първо трябва да се разясни на хората, що за данък е това. Второ трябва да се каже какви цели преследва. Дали намаляване на катастрофите, дали намаляване на екологичната тежест, дали запълване на бюджета. Да, защото ето както и с тези застрахователните истории сега напоследък с този бонус малост. Преди ти да имаш задълбочен анализ на причините за пътните произшествия, преди ти да имаш задълбочен анализ за естеството на автопарка на България, не говориме за старост на колите, говориме за целесообразността. Кой знае колко баринчарки има, колко лекотоварни автомобили има, колко камиони има, кои са частни, кои са държавни. Това може би се знае, но въпросът е този, че естеството на причините за пътните инциденти не е изяснен и веднага върху това неизяснено нещо се строи една конструкция, в която изведнъж се оказва, че колата е в основата на нещата. А тя е само един предмет. Не случайно в Европа е казано, че корпоративният транспорт, лекотоварният корпоративен транспорт е причинител на 60% от инцидентите. Това са спедиторски фирми, такива, които разнасят хранителни продукти и така нататък. Нека тази агенция за пътна безопасност, която чакаме с най-голямо нетърпение, тя да направи свой анализ, да каже какви са причините за катастрофите, да каже какъв е състава на автопарка и тогава тези от Комисията за финансов надзор, които кой знае, защото те се занимават с това, да излезат с едно адекватно предложение, почиващо на факти и аргументи. И сега тук пак ще кажат, това са само идеи, които са предоставени за обществено обсъждане, да сондираме, да видим какво ще мине, какво няма да мине, както с здравната система направиха, пуснаха едни идеи. Да. Ими, не знам, аз мисля за застрахователите. И вие ли започнахте за тях да мислите? Ами, хората са изпаднали в голяма беда. Така се оказва. От години и половина-две те работят на загуба, без ние да го знаеме. Нали, тихо мълком така си повишиха гражданската отговорност тази година с 30-40%. А, и малко повече. Да, и малко повече, но ние не го знаеме. Никой не следна да ни каже официално и в един момент, бам, ноември месец, нали, положението е тежко, давайте да ни спасявате. Добре, ама вчера се вървяха цифри, данни за това какви си им приходите, какви си им разходите, какви си им печалбите, как тази гражданска отговорност, нали, не им достигат приходите. Еми добре, що не излезе един застраховател или там от тяхната асоциация да каже, вижте какво, ние, понеже знаеме, че безопасността на движението е най-големия фактор нашите загуби да намаляват, ние инвестирахме в безопасността на движението, еди каква си сума, а не ги дадахме за адвокати да се пазим от хората. Толкова ли е нелогично това, че колкото по-малко инциденти има, толкова по-малко застрахователи да си плащат? Те не си ли дава сметка за това? И другото нещо, което е, не може за всяко нещо да се прибягва до услугите в кавички на населението. Дайте сега да го ускубяме. Лошото, че не се прибягва в такъв смисъл до услугите на населението, ами се прибягва до услугите и на висши политици, очевидно. Добре, ето в тази връзка и с това ще завършим да ви попитам, какво е всичко това, от което коментирахме, виждате нещо рационално и къде така има и сериозна намеса на политически игри? Вижте, всяко нещо в света е политика. Значи, който ви разправя, че няма никъде политика, че това е вън от политиката, отнова е вън от политиката, просто се опитва да ви заблуждава или самият той е заблуден. Във всяко нещо е политика. Присъства политиката за това, защото
ние избираме едни политически сили на базата на техните предложения за политики в различните сфери. Нали? И ми безопасността на движението е политика. Здравеопазването е политика. Социалните грижи са политика. Образованието е политика. Пътната безопасност е политика. С нея започнах и завършвам. Въпросът е този, че ние трябва като общество да се отърсиме от черния лобизъм, който е ни обхванал много сериозно. Особено в тези сфери, които загиват хора. Дали ще има черен лобизъм, примерно в минодобива, не е чак толкова страшно. Но когато го има в пътната безопасност, то е страшно, защото в мирно време загива страшно много хора. А ние имаме амбицията от Института за пътна безопасност да започнем да правим всичко възможно България да се присъедини към визия нула, което, нали, на пръв поглед е шокиращо и не е много адекватно, но мисля, че визия 100 за България в близката година, година и половина е абсолютно достижимо. Тоест да има 100 човека загинали от инциденти, при условие, че Агенцията за пътна безопасност започна да си върши работата, получи тези прерогативи, които ние се надяваме, че тя ще получи, т.е. да е един надправителствен орган, който да може да въздейства върху тези ведомства, които са пряко ангажирани с пътната безопасност. И тогава този черен лобизъм ще отстъпи място на белия лобизъм. Белия лобизъм, както казахте, всичко е политика. По тази логика и и при НПО-тата сигурно е така. При НПО-тата сигурно е така. Макар че ето ние, например, от Института за пътна безопасност сме експерти, които са събрани в името на, които сме се събрали в името на това да се повиши пътната безопасност, оттам страданията на хората да намалеят, но ние сме волонтаристи, ние сме абсолютни доброволци. Ние даваме, а не взимаме на Института за пътна безопасност, не получаваме възнаграждение, плащаме си всичките участия, плащаме си за експертизите, които правиме от джоба си. Така че не може да ни обвинява нас в нищо такова. Добре, благодаря ви за разговора, който направихме. Руслан Баждеков от Института за пътна безопасност. Аз ви благодаря.